Ето в кратце, живота на светеца от Рила. Живота на този, който пренебрегна тленното и временното и поревнува за небесната наслада и я заслужи чрез постнически живот и покаяние. Преподобният отец Йоан, пустиножител Рилски, който е и най-великият български светец, небесен закрилник на целия български народ, се родил около 876-то лето Господне в българското село Скрино, разположено в гънките на Носогорската планина, край величествената река Струм. Родителите му, благочестиви люде, отрано му вдъхнали вяра и любов към Господа Бога. Когато починели, той от обич към нестижанието раздал на болни и бедни хора своята част от наследеното имущество. След това се отправил в близкия до него манастир и станал послушник. След като бил достатъчно изпитан дали е готов да поеме по трудния път на монашеството, бил постриган като монах, бил въведен в ангелския живот, а за да стане след време земен ангел и небесен човек. Закопняло сърцето му за тих и ученически живот, с благословението на тамошният игумен и подкрепен от Божията съдействаща благодат, напуснал манастира и се скачил на най-високата и гола тамошна планина. От сухи дървета си направил колиба и започнал да живее живота, който винаги е мечтал. Започнал да се повизава в пост и молитва, себеотрицание и смирение, кротост и мълчание. За храна му служили дивите растения и техните корени. Наистина, всият живот живеел пустиножителя, за този му живот отдаден на Бога, дяволът, мразики човешкият род и искайки погуването му, нападнал свети Йоан чрез сини разбойници, набили го и го изгонили от мястото на неговото подвизаване. Но не след дълго скитане из пустинята, намери от друго място за подвижнически живот, една дълбока пещера, в която се изаселил. Неговият племенник Лука, без да каже на баща си, тръгнал да търси любимия си чичо из планината. След големи трудности го намерил. Като видял отдалече момчето, свети Йоан помисли, че сънува. Толкова му се видяло чудно, че може сред това пусто място да стъпи човешки крак. С любов той приел племенника си. Много се зарадвал, като чул от него, че желая също да се подвизава. Намерило се място в пещерата и за Лука. Двамата започнали да се подвизяват в труд и молитва, и така, като ангели духовно растели. Обаче бащата, разтревожен за сина си, тръгнал из планината да го търси. Намерил го в пещерата като същински учелник, разгневил се и се озлобил срещу брат си Йоан, който допуснал това. Докато бащата се гневял, преподобният само мълчал. Бащата хванал сина си и го повел със себе си. Свети Йоан паднал на колене и със сълзи на очи помолил Господа да устрои нужното за вечното спасение на момчето. След това седнал в пещерата и се отдал на размисли за опасностите на светския живот, които биха увлекли човека и биха го направили своя роб, лишавайки го от вечния живот. Като вървели по пътя към родното си село, отровна змия ухапала младия Лука и той умрял. Бащата, дълбоко нажален от свъстаналото, се почувствал виновен за тъй неочакваната смърт на своето най-мило чедо. Взел мъртвото тяло на сина си и го понесел обратно към пещерата на свети Йоан. Пустинникът искал от него да погребе сина си близо до пещерата. Когато бащата си отишъл, Йоан почнал редовно да ходи при гроба. Седял до него и се отдавал на мисли за суетността на покъщния живот. Това било любимото му място. Тук той си почивал от продължителните подвизи, а подвизите му били големи. Срещу съблазните и изкушенията от злите духове, а също и срещу немощите на плътта, който той никак не жалил. В тая пещера Йоан прекарал 12 години в подвизи и богоугодничество. От пещерата той заминал във великата рилска пустиня. Поселил се в хралупата на едно грамадно дърво и там продължил своя свят живот. Постил, молил се и плачил. Хранил се само с трева. Не виждал никъде човешко лице.
прекарвал с зверовете, които се оказали добри към него, защото и зверовете разпознават угодника Божий и го не закачат. По Божие допущение го открили овчари. Веста за него бързо се разнесла из околните долини и полета. Много хора от различни места, жадни за духовни беседи, със светият старец, идвали при хралупата, за да видят и чуят този пустенник. Някои от тях водили със себе си болни. Със силни молитви преподобният измолвал от Бога за всички здраве и дарявал на всички изцеление и благодат от Бога. Един човек бил мъчен години наред от нечист дух. Като видял хора да отиват към пустинята на Свети Иоанн, тръгнал подир тях. Като стигнал до полите на планината, той паднал на земята и почнал да вика: «Не мога да вървя по-нататък, огън ме изгаря». Спътниците вързали нещастния човек и го повели към жилището на преподобния. Замолили го да излекува болния. «Деца мои», им казал той, «това не е по силите ми. Аз съм като вас немощен човек. Само Бог може да го излекува». Те продължили по-усилено да молят светеца. И той се молил горещо. Спътниците видели обхванати от нечист дух вече оздравял и прославили Бога. Смиреният Иоанн искал да се усамоти той, че да скъса изцяло се стая широка известност. Напуснал родимия си дъб, който му бил оказал години наред топло гостоприемство. Продължил да се изкачва нагоре в планината. Стигнал до огромна скала, до която видял скромна пещера. Поселил се в пещерата, а на скалата се молил, то изправен, то на колене. Тук той водил и непрестаната борба с изкушенията на злите духове, които не остават желаещия спасение. Водил и борба с всички природни стихии, ветрове, бури, дъждове, снегове, виелици. Имал на тялото си една дълга кожна дреха, която непрекъснато вехтеяла. Никой, кога запали светило, не го твори на скрито място, нито под крина, а на светилник, за да виждат светината уния, които влизат. Така и свети Иоанн, който като запалено светило носил постоянно благодат на всички идващи при него, не останал задълго сам, не останал скрит от човеците. Слухът за неговите удивителни подвизи стигнал и до благочестивия цар Петър. Царят искал да го види, да го чуе и да разговаря с него. Приятел му обдарил злато и плодове. Свети Иоанн приел с благодарност плодовете и златото върнал, защото не му било нужно. Скромен и смирен, той отклонил свиждането с царя. В писмо му изтъкнал нужното за него и за държавата. Мнозина видели подвизите на угодника Божий и искайки и те такъв живот, не дошли около него и се удари на подвизи като него. Построили манастир, прав игумен, на който станал сам преподобник Иоанн. Преди смъртта си, свети Иоанн оставил завет на своите ученици и следовници, в който отправя съвет. Новопокръстените люди от еднокръвния свой народ утвърждавайте във вярата и ги наставлявайте да изоставят непристойните езически обичаи и злите нрави. На 70 годишна възраст преподобният Иоанн Устиножител Рилски блажено починял и предал духа си на Бога, който така пламенно обичал и на когото винаги се надявал. Това станало на 18 август 946 година от ожеството по плът на Господа Исуса Христа. След смъртта на праведника, Бог по своята милост оставил тялото му нетленно. Тъй като гледаме да се удивляваме на всесилната Божия благодат, да поревниваме и ние за живот, отдаден на Бога, живота в Бога, на който постоянно да се надяваме и винаги да се молим. Сега, мощите на свети Иоанн Чудотворец, Устиножител Рилски, почиват в неговата света Рилска обител. У молитвите и застъпничеството на Рилския Устиножител Иоанн, Господ Бог да ни помилва. Амин.